Лили. Лили, добре, сега. Издигаме ги на горе. Хър. Улай, пъти. Сонцо, пъши. 握球凝掌，双手各高，掌指切割，伸，放松，双手合十，握球凝掌，掌指切割，伸，放松，双手合十，金猴飞身，伸。 放松，双手合十，双龙下海，伸，放松，双手合十，菩萨伏莲，伸，放松，双手合十。 罗汉飞山，伸，放松，双手合十；金刚排山，伸，放松，双手合十；叠扣小腹。 Сега ще го направим още два пъти това цялото. Аз го казвам за мисленето в началото. Защото мислят всички са отворени. И ми са отворени да нагледат. Е в този момент, докато е на това. Но да, позиция. Тази позиция, докато започнем, може да пробвате да постоите с затворени очи все пак. Като започнем, пак ще ги отворите. И който може да не мисли за нищо, който не може за нещо хубаво и добро. Отворите очите, да си залепите леко езика за нептето и да не мислите за нещо. Или да мислите за нещо хубаво. Сменяме позицията надолу. Мам, 两臂抱圆，掌心对向头顶，十指相对，两臂抱圆。
И прибираме долу. Four.